Проба. Драги зрители, скъпи пилита, събрали сме се на барбекю и сега ще ви покажем какво има в менюто. Това е пушен чорап. Господине, кажете как избрахте този деликатес за днешното меню за вашия рожден ден? Гледах го по Hell's Kitchen Така. на вечер. И много ми хареса, беше много гурме вариант на това, което съм си представил винаги. Как смятате да го плейтнете? Мисля да го сложа с щипка камион, малко Макдоналдс. Да, те са много тренди тези подправки в момента. Да, браво. и малко соев сос също. Стискаме палци за вас да Мисля, че спечелите днес. за вкуса. Нещо изгаря, върткайте го повече. Чакай! Наистина започва да изгаря. Той попуши ли? Добре, това няма да го казваме на шеф Ангелов. Ето, тук показваме обстановката още в началото. Трескава подготовка кипи навсякъде. Заели сме две маси. Едната е тук станция салати, студена кухня. А след малко започваме и месото, чиято отговорност е паднала върху плещите на братра Чичо Ради. Ето го. Господин Фризби. Не ми е спрял тук. Ето. Не ми е спрял камера. Значи на другата станция казаха, че пекат чорапи. Вие какво обмисляте да правите ние днес? работиме по модерните технологии с AI. AI. Фризби. Значи това е AI. Духай. Нали, въздух. Духай, разбрах. Да, защото не по български урок малко, нали, смисъл преподаваме и спелувам така, с насрички, даже то не е спелуване. За зрителите, които За не зрителите, разбират. да. Браво. На така, на всякакви... Нали, Много мило, с двете много ръчички, мило. така. Аз трябва толкова на бичешища, пак ще набочи. Браво. Ало? Какво ще кажете за ергенът, господине? Какво готвим? Шишчета. Шишчета. Не съм ергена. Не си ергенът. Васили, ние сме в Hell's Kitchen тук. Ергена е за после, за втори епизод. Втори епизод. Ергена е за втори епизод. Вода. Мама ще те води ли вкъщи, Сташко? Вкъщи ще те води ли мама? Мама. Първо шамарчета малко. Трябва да слушаш мама. Беше шамар зад врата ли? Какво беше? Ами, как? Има багаж. За лифтовете в България. Ставаме инфлуенсъри. Политиката тук на много високо ниво и А за ергена какво ще Псуваме. кажете? Супер гей. Ерген аз така не го гледах. И аз не съм, ама знам, че е супер гей. Разбрахме, че Сашко, майка хайде му мама да отпуска. си ходим вкъщи. Елате, Няма нека да помогнем. тия големи жени, няма. Каките, остави ги, Сашко. Цялото видео ще е хранилка за Алек. Здравейте за нашия влог. Жоро Игнатов съм. Александър се опитва да се хвърли в ръката.
Мамо, Подозирам, че в power някакъв on момент ще 12. успее. Мам, това не трябва да Алекс, пречиш плува на ли ти това се? паленичка. Дами и господа, на вашето внимание представям габровски хладилник. Ето го. Алекс се опитва да се докопа до бирите или да ги оцели с камък. Иска да щупи хладилника той. Иска да щупи габровския хладилник. Добър ден, Софи, здравейте! Да, на вашите драги зрители ще кажем здравейте тази вечер. След обяда е в 2:24. Бибе, Ние хапнахме и пинахме тук на работническата маса и работническата класа. Защото ребърца нямаше за нас. Да, може да интервюирате господина тук, той е много... Кандидат съм за кмет, ще си пусна досието Да. днес след обяда. Но кмета там е между Не, другото кмета там ще го Кмета се освираме. осушва и Сега колко време? баница и не... Да, бе. С една баница много тънко минава този кмет. Там има сериозно количество още запечени някакви работи. Свърши. Той има зеленчуци само. Да, това е. Два и половина вече на уиски. Абе, на рожден ден. Да. Нали караш после вече? Не карам, аз не мога да карам. Пази как ще да. Кажи нещо? здравейте на всички. Коя телевизия ме снима? За Ергена ли? Новия кастинг. Аз съм малко устарели Ерген, но... 75 с коремче, не е проблем. 1,93. Само питам ви от коя телевизия сте? BTV. Нова. BTV, нова, Швиц. Швид сайт. Швиц ТВ. Ти нещо? Много да обичам Софийка и си изкарваме много хубаво. А ти? Може би ще има Thunderstorms, не знам. Ако има Thunderstorms, не си тръгвайте. Влизате си вкъщи и затваряте си всички прозорци. Те казват, че има Thunderstorms. Не, няма. Може би се има